Здравей, българино! Да видим дали ще познаеш името ми. Във време на преход и предизвикателства аз поех управлението на млада нация, стремяща се към свобода и единство. По време на моето властване се случиха значими исторически събития, променящи нашето бъдеще. Въведен в българската политика по волята на великите сили, аз се изправих пред сложните политически и дипломатически течения на епохата. Без политически опит, но с военна подготовка, аз приех предизвикателството да управлявам България според Търновската конституция. Противоречията с либералите и руското влияние обаче бяха само началото. Моята мисия бе обединението на българите и защитата на националните интереси. Дори когато цената на всичко това бе моята абдикация. Аз съм Александър I Батенберг, първият княз на княжество България след освобождението. За да научите повече за моите усилия и